И здравейте, хора! Аз съм Силвио и днеска ще играм на Brawl Stars. Да, чухте ме, на Brawl Stars. Аз не съм стигнал много далече с нея, ама... Стара. И започваме. Да, както ви изглежда, си имам доста малко неща. Имам само Шели... Този. Ама, може се искам да ги видна на левели. И събирам за скина на Шели. Се пускаме. Така. Само да ви кажа, че това не за първи път снимам клипове. И много ми харесва. Най мраза да умирам. Къде? Ще ме уби. Ще ме уби след малко. Това ги взема. Ще мръша. Знае си, беше лъжи. Много лоша идея. Ай, ако тя умре, губим. Гледаме ключ. Ааа, работетка. Не. А, ето бе! Не, ще ме биша. Супер! Браво! Направо да се пътува не даде нещо. Ей, че е да четвърти лева, който не е нещо. Ако ще малко ми трябва... Съжалявам. Ще пребната. Така, защото аз не има ви... Аз не виждам колко не. Пустим... Няколко места съм... Сега ще сме чели? Да. Ако не ме виждате... Извинявам за това. А, супер. И да започваме. Атика. Първо да си взема джемовете, по-после да го мислиш. Много тъпо умрях миналия път, че не трябва да го отпускам. Те с как можеха да... Но се извинявам, това ми...